31-годишен шуменец е със счупена челюст, след като бил нападнат от непознати на улицата, съобщиха от полицията. Инцидентът е станал около 22 часа на 22 август на улица Васил Априлов, Шумен. По данни на пострадалия, ударът бил нанесен с юмрук. Извършителят се издирва. 40-годишен шуменец пък бил задържан за срок до 24 часа в полицейското управление след сигнал за семеен скандал. Около 3 часа и 20 минути на 22 август е получено съобщение, че мъж в нетрезво състояние буйства и обижда съпругата. На място бил пратен полицейски екип. Пред униформените мъжът продължил да се държи агресивно. Задържане, съставен му е протокол за предупреждение.